Наполи срещу Торино. прехвърляме се по италянските а, терени и то, Наполи домакинства на стадион Диего Армандо Марадона. Тук всичко освен единицата би било а, грамовна изненада. А, коефициента е около 1,60 и точно тези матчове знаете колко а, могат да ни парзунат и колко пъти са ни а, прецаквали, така да се каже. Но аз смея да твърдя, че Наполи като в ролята си на лидер във временото класиране и с а, от 9 матча във всички турнири без загуба, а, мисля, че ще спечели.